Здравейте, приятели! Аз съм Станимир Жеков, а вие сте с Изгори мазнените ТВ. Ние се намираме на територията на магазин Витамин World. Магазин, в който може да намерите огромно количество хранителни добавки, спортни храни, биохрани, аксесуари и накрая, разбира се, самия мен. Днес искам да ви представя една комбинация от хранителни добавки, която нарекахме стак отслабни сега. Не случайно нашия екип нарече тази комбинация отслабни сега. Поради простата причина, че в момента, когато започнем да употребявате тази комбинация от хранителни добавки, ефекта, отслабващия ефект е драматичен. Всъщност тази комбинация, ако трябва да бъда честен, не сме измислили ние. Тя е доста стара, доста позната и от поне 30-тина години работи за всички, които искат да свалят качествено килограми. Смисъл, изгубвайки мазнинки и запазвайки максимално мускулатурата. Разбира се, това се отнася и за мъже, и за жени. Вие знаете, че безконтролното сваляне на килограми е нещо много грозно. Тогава се загубва и голяма част от мускулатурата, който води до един, как да кажа, странен външен вид. Слаб и мек човек е наистина малко неприятна картина. Но, създавайки този стак, ние ще се опитаме максимално много да запазим мускулатурата и да същевременно да изгорим мазнините. Разбира се, това е трудна задача, но не е непостижима. Освен хранителни добавки, които ще употребявате, добре е и да малко от малко да регулирате храната. Сега, аз ще ставам и ще показвам стака, защото не знам дали ще може да се види на камерата добре. Започваме с CLA на фирмата OMAX. Само искам да спомена нещо. Не е задължително да робувате на марки. Няма значение как се казва фирмата производител. Нас ни интересува ето тази информация на гърба на продукта. Тя говори повече от самата марка. Така, CLA FEM на фирмата OMAX на първо място. На второ място зелено кафе на фирмата Sun съм избрал. Но както казах, моето мнение не е меродавно. Вие може да си изберете всякакъв тип, всякаква марка. Но добре е да все пак да знаете, че работи добре. Ацетил карнитин с L-карнитин в тартратна форма на фирмата ProNutrition. И на последно място, но не е по значение, разбира се, кайен на NatureWay. Нещо много, много важно в тази комбинация. Само преди да ви представя продуктите по-отделно, трябва да кажа, че към тази комбинация много трудно може да развиете резистентност. В смисъл, може да употребявате и много дълго време, без да тялото ви да зацикли, без да спре тялото ви да усвоява някои от тези вещества. Освен това, тази комбинация е създадена така, че по всяко време може да отстраните един от четирите компонента и тя да продължава да работи за вас мощно, не толкова мощно, разбира се, ако присъства всички, но въпреки отстранения компонент, употребяващите тази комбинация ще имат голям успех. Така, започваме с CLA. CLA, така наречената линолова киселина, има
много нещо изписано и много приказки са изговорени за CLA. Над 300 изследвания доказват ползата от линоловата киселина. От една страна тя почиства тялото от холестерол, подобрява работата на сърцето, контролира теглото и много важен момент, потиска усвояването на мазнините от храната. Което, разбира се, не ви освобождава от задължението да намалите мазнините в храната. Но никога не ги спирайте. Вие знаете, че сърцето работи с мастни киселини. Освен това, CLA при употребата на термогенични фактори, както е каена в случая, тази линолова киселина, тя продължава да поддържа термогенезата по дълго време, което е изключително важно в контекста на тази комбинация. Зелено кафе, говорено изключително много. Зеленото кафе от своя страна много мощен антиоксидант, потиска чувството на глад, поддържа енергийните запаси на тялото, поддържа термогенезата, както казах, понижава апетита и, разбира се, един много важен момент, понижава лошия холестерол. Вие знаете, лошия холестерол не действа никак благотворно на тялото. И понижавайки лошия холестерол по този начин, тялото при всички положения може да произведе малко повече анаболни хормони, което е добре за, загубата на килограми, разбира се. Ацетил-карнитин с L-карнитин в тартратна форма. Една изключителна комбинация от два вида L-карнитини. От една страна L-карнитин в тартратна форма доказано вкарва голямо количество мазнини в работа. Освен това, поддържа работата на сърцето. Освен това, повишава енергийните запаси на тялото. От друга страна, ацетил-карнитина, който е производен на L-карнитин в тартратна форма, подобрява състоянието, смисъл, вкарва малко повече кислород в работата на мозъка, което до голяма степен изостря съзнанието. Подпомага мастния метаболизъм в комбинация с L-карнитина още по-добре. Освен това и успява да вкара голямо количество мазнини в работата на клетките. Каен на фирмата Nature Bounty. Пиперът е познат от хилядолетия на човечеството. Много стара формула, стара билка, доста позната билка за потискане на апетита, подобряване на състоянието на стомашно-чревния тракт. Мощен антиоксидант, разбира се, изключително приятен термогеничен фактор, който до голяма степен в тази комбинация ще поддържа термогенезата за дълго време. Изключително приятен метаболитен оптимизатор. Както казах, всеки един от тези продукти може да използвате по-отделно и да имате мощен, добър успех. Това се отнася особено много за екстракта от пепер. По-научното название е капсацин. Сигурно доста от вас са чували. Но трябва да знаете, че капсацина всъщност се извлек от точно именно този пепер. Капсацина се измерва в единици самата формула. Колкото повече единици капсацин, толкова по-мощна работа на пипера като цяло. Как да употребяваме тази комбинация? CLA три пъти по една капсула непосредствено
преди храна. Зелено кафе, 3 пъти по една капсула по време на хранене, заедно с пипера. И остана ацетилоекарнитина с лакомерант с елкарнитин. 2 капсули сутрин на гладно и 2 в късния следобед. Изключително важно е да знаете, че елкарнитините и въобще всички липотропни фактори работят много по-добре и много по-качествено, когато човек има липса на калории. Това означава, че трябва да сте гладни, когато употребявате липотропни фактори. По този начин всяка крачка, която извършите, която правите, ще бъде единствено и само за сметка на мазнините. Още веднъж, никога от тази комбинация не може да придобиете резистентност. Може да употребявате от сълбни сега много дълго време, до когато пожелаете да го спрете. Мощният ефект на осъдни сега, тази комбинация, която нарекахме осъдни сега, ще усетите след края на истинския ефект, след края на първата седмица. Относно енергията, разбира се, ще усетите моментално. Изкушавам се да ви кажа изключително приятната цена, но няма да го направя. Влезте, посетете нашите сайтове изгоримазнини.com и fatburner.bg. Там ще можете да видите тази комбинация в доста по-разгънат вид. И ако нещо не е станало ясно в моите объркани обяснения, там може да го прочетете и да се запознаете по-подробно с тази комбинация от Слабни сега. Това беше от мен. Пожелавам ви да ви случат само приятни неща. Благодаря за вниманието.